Здравейте на славния или безславен, предстои да разберем 28 октомври с Култура БГ. Днес традиционната ни петъчна кинорубрика е посветен на традиционния празник Хелоуин. Нарекли сме големи страхоти на малкия екран. Селекцията направиха колегите Благой Иванов и Димитър Дринов. Добре дошли. Здравей, Дими. Благодаря ви, много сте овладяни. След това ще представим филма Рибена кост, който тръгва по кината. За него ще говорим с режисьора Драгомир Шолев. А днес, 28 октомври, както вече споменах, е Световния ден на анимацията. Какви събития предстоят по този повод? Ще научим от режисьорката и продуцентка на анимационни филми Весела Данчева и режисьорът легенда Пенчо Кунчев. Какво ни е подготвила днес Александър Гюзелева на 28 октомври? Здравей, Шани! Здравей, Дими! Още една филмова тема. Друг филм, който тръгва по екраните в България от днес, Брайтън 4. Този филм откри София Филм Фест преди година. Но нека да припомня с няколко думи на нашите зрители за какво става дума. Този филм е копродукция между Грузия, Русия, Монако, Съединените американски щати и България. От българска страна копродуценти са Стефан Китанов и Мира Сталева. Филм, който с излизането си през 2021 спечели 3 награди на фестивала Трайбека за най-добър международен филм, за най-добър актьор и за сценарий. След това доста награди от много фестивали. От днес може да бъде видян в България. Режисьорът Леван Гуашвили ще представи филма тази вечер в 19.30 тук в Дома на киното и на 30 в Велико Търново. Каня зрителите да го гледат. След малко ще си поговорим с режисьора за историята във филма Брайтън 4 е квартал в Нью-Йорк, където живеят имигранти от бившите съветски републики. Филм за техния живот и истории, но спирам до тук малко по-късно повече в интервюто. Според мен Шани ти каза всичко най-важно за филма. Шегувам се, разбира се. Много интересен филм и прекрасен режисьор, който Александър Гюзелев ще ви срещне след малко. Тъй като ние сме международна сила, ще отскочим и до Букурещ, където ни очаква Калчо Петков. Добър ден, господин Петков. Здравейте, господин Стоянович. Изключително съм поласкан отново да бъда във вашето популярно предаване. Ние сме тук пред операта в Букурещ, където вечерта ще се проведе голям гала концерт, посветен на 30 години от подписването на договора между България и Румъния за приятелство, сътрудничество и взаимопомощ. Този концерт е под егидата на двамата президенти на България и на Румъния. Повече подробности, разбира се, след малко. Господин Стоянович, към вас. Великолепно, великолепно, господин Петков. Сега отиваме към Вашингтон, шегувам се, разбира се, нямаме репортера ни там, не е на форма. Киноафиша, големи страхоти на малкия екран, Хелоуин, празник, който завладя абе целия свят. Но той трябва и да се превърне в национален в някакъв смисъл, защото около нас само вещици и уроди скитат, господин Иванов, не знам. И ние сме начело на тази свита. Не се отклонявам от нея. Тълъсеми караконджоли. Ами да, Хелоуин, празник, който буквари светите православни сърца на българите и разруши всички морални устои. Затова, естествено, ние го обичаме. Значи, решихме да се фокусираме върху не само безбожници, без всякакви неща, без задръжки. Той Господ вижда. Всичко вижда и си записва. И наказва после. Решихме да се фокусираме върху три сериала от три различни епохи, защото винаги на повод Хелоуин си говорим за филми, сега ще говорим за телевизионни продукции. Според мен едно от най-важните неща на 20 век по отношение на поп-културата, особено в чисто жанров аспект на страшното, това е така поредицата, франчайза, приказки или разкази от криптата, Tales from the Crypt. Но тук не говорим само за прословутия сериал от 7 сезона, който започва в края на 80-те. Виждаме прекрасната заставка, с която започва този въпросен сериал. Продуциран от Джоел Силвър, от Робърт Земекис. Обожавам. Превъзходно нещо е. И темата е вътре чудесна като музика и всичко. Но трябва и малко и контекст. Всъщност, разкази от крипта започва през 50-те. Много дълга история има как е създаден комикс, защото това реално са една комиксова поредица. Но това, което постига като ефект, е меко казано феноменално. Не говорим само за това, че се превръща в едно от най-продаваните комиксови заглавия изобщо в историята на 20 век, особено що се отнася до тази въпросна епоха, но създава такъв невъобразим смут сред пуританите, че в крайна сметка Сената на Америка взима някакво
решение да наложи забрана не просто не конкретно на комикса, а на изразните му средства, тъй като разкази от Криптата е комикс, който използва страшно много насилие и страшно много цинизми, като разбира се ги умества с острумен хумор, но това по това време се смята за изключително подривно. И съответно един много известен психиатър, мисля, че или психолог, не съм сигурен, се появява и започва да обяснява, че тези комикси разрушават психиката на малките, нещо, което разбира се не е вярно. Но пък от друга страна, въпреки че прекратяват в средата на 50-те тази комиксова поредица, много хора, режисьори като Джон Карпентър и Джордж Ромеро, писатели като Робърт Стайн и Стивън Кинг, са силно повлияни и вдъхновени от тези комикси. Те всъщност отказват да умрат, възкръсват по един и друг начин. През 70-те години се появява пълнометражен британски филм, който е антологичен и е базиран върху Tales from the Crypt. А през края на 80-те започва и този сериал. И понеже този сериал, това, което всъщност виждаме, е кадър от първия пълнометражен филм на HBO, който е продуциран въз основа на сериала с Джейда Пинкет Смит. Интересното при този сериал е, че всъщност, понеже е продуциран от HBO, всъщност могат да си позволят абсолютно всякакви екстремности. Тоест, тук човешката анатомия не само е съблечена от дрехи, тя понякога е съблечена и от кожа, премахнати са разни краници. Тоест, има много, много, много екстремни неща, но не е запазен хумора. И също така в този сериал са така привлечени звезди като рок-идоли, като Роджер Долтри и Иги Поп, популярни знаменитости като Том Хенкс и Брат Пит, дори Арнолд Шварценегер режисира един епизод. Роберт Земекис мисля, че режисира пилотния епизод. Изключително така важен за поп-културата феномен е Tales from the Crypt. Да, така, основното, много е важно, че тръгва от комикса, защото този сериал все пак стъпва и на още един друг успех, чужд успех. Това е Зоната на Здрача, този тип антологично разказване на истории, но това е различно от Зоната на Здрача. Благодаря, каза, това е сериал, който се фокусира върху хора. До този момент телевизията не е способна да показва ексцесии и такива хора крайности. Естеството му на съществуване, нали, в HBO позволява това нещо, което той каза. И тук са привлечени, освен такива големи звезди, творци, които това име в любовта, в кръвта и, нали, имат любов към жанра и го показват на екран. Говорихме си, че общо взето ние първоначалното Зоната на Здрача не сме имали възможност 60-те години. Ремейк през 80-те го хванахме, но това е сериал, в който така израснахме по телевизията, имали сме възможност да го гледаме и наистина ни е формирал като изродите, които бяха споменати в началото. Хубавото е... Правилно, психиатър да травмира, вижте, какви са резултатите като възрастни хора. Това, което трябва според мен хората да знаят за него е това, което и Благой спомена. Прекрасното балансиране на хумор и на ужаси. Той е самия пазител, тази емблема, пазителя на криптата, който в началото, между другото, не изглежда така в комиксите, но тук е просто божествен. Още в началото започва с шегиците. Предразполага, че това, което виждаш, може би не трябва да се гледа с задължително това критично око, което предизвиква всъщност спирането на комиксите. Да, те се опитаха да възкресят въпросния франчайз наскоро, но има страшно неразбори с авторски права и още не са успели. Тук е момента да кажем, че някои от пълнометражните филми са по-скоро лоши, но това, което виждаме е финала на Рицар на злото, първия пълнометражен филм, който излиза 96-та година, който не е антологичен, а е самостоятелен, с Били Зейн и е наистина превъзходно забавление. Ако се чуете какво да гледате за Хелуин, Demon Night е на английски заглавието, е наистина забавен. Тук специално най-забавното нещо е, че виждаме този пазител на криптата, за който спомена и многоуважаемия Каракон Джудринов, който е обезглавен от продуцентите на въпросното шоу. Ето ги и тях. Наистина този хумор и това острумие и тези така наречени пънове, както ние обичаме да ги наричаме, работят много добре за този баланс, за който спомена и Дринов. Да, и Емнат Шамалан щеше да му прави ремейк. Слава Богу, че се... Това е вече кошмар. Да. Това щеше да наистина убива. Но за млади тинейджери, особено млади тинейджери... Да, тинейджери. Ние сме млади тинейджери. Ние сме стари тинейджери. Е страхотно. Препоръчвам заедно с книжките на Стайн. Да. И сега но това е Гертруд Стайн. А, Гертруд Стайн също става, да. Да, много е готина. Рози също видяхме тук и там има Рози. Отиваме сега началото на този век, сериала Карнавал.
Сериал «Карнавал» е едно от най-хубите неща, случили се в телевизията. Ние всъщност тук виждаме Майкъл Андерсън, който може да е джудже в реалния живот, но е гигант на екрана. Това всъщност е втората му голяма роля на Андерсън, след като прави знаменития човек от другата страна, или там както се превежда, от Twin Peaks. Но в Twin Peaks той е много... Нека кажем, че в Twin Peaks всичко е много особено. Тук героят е доста по-балансиран, приземен, много по-драматичен образ е и е много по-драматургично така базиран. Според мен «Карнавал» е нещо специално, не само защото той така и не успя да бъде довършен, той е канцелиран след втория си сезон. Всъщност той започва като успешна продукция на същата тази телевизия, която споменахме, и първият сезон е успешен, но е много скъп, а втория вече не е толкова успешен, но продължава да е много скъп. И всъщност те затова и го прекратяват. Самия създател на «Карнавал» замисля целият проект като сериал от три фази. Първата фаза са първите два сезона и всъщност тази първа фаза е приключена. Но не всичките така връзки и сюжетни неща са били довършени. В крайна сметка ние не виждаме финала. При «Карнавал» великото, интересното, провокативното е това, че той съчетава окултизъм и всякакъв друг симпатичен изъм. Има много масонски, тамплиерски символики, има, разбира се, много религии, митология. Битката за доброто и злото, представена през призмата на тези аватари, които познаваме от индуизма, нали? Тези божества и полубожества, които са сред хората. Има и нацисти, те винаги са супер удобен инструмент за сюжета при такъв тип истории. Историята е ситуирана през 30-те, по време на голямата депресия в щатите. И всъщност е интересна тази инверсия на доброто и злото, тъй като добрият в този проект е един скитник, преследван от закона, който може да изцерява не само физически, но и духовно. Той привидно е сякаш аутсайдер, а всъщност е добрия, а злия, нали, антагониста в този проект е всъщност един свещеник, който създава цяла огромна мрежа от влияние, който пък може не само да унищожава физически, той може да унищожава и на духовно ниво, изигран превъзходно от Кланси Браун. Наистина нещо много специално. Ние много сме си говорили за «Карнавал» и много може още да се говори. Дори това, че не е довършен, не означава, че не го препоръчваме за гледане. Да, толкова много сериали възкресиха. Не знам, ще запалим една свещичка до вечера да го възкресат. И то не знам дали е възможно. Той Благой каза почти всичко, което трябва да се знае, без да навлизаме в подробности. Може би не е този толкова успешен втория сезон, е защото това според мен е един от най-сложните и изискващи внимание и интелект, смея да заявя, от зрителите, които го гледат. Всички тези неща, които той разказа като арки, са много добре хвърлени като ключови моменти в началото. Постепенно се развиват. Със сигурност създателя на сериала казва, че подходил с тази идея за 6 сезона. Не е просто направихме нещо успешно, сега ще бъде. Има идея за развитието на тази изключително дълбока история, както Благой каза. Преплитат се ужасно много елементи и края на една епоха, както те казват, края на магията. На момента, в който началото на депресията, изчезват всякакви илюзии, любов към окултното, идва гадното, има за ядрената бомба, не знам дали го спомена. Много, много, наистина много теми. Но не са поднесени лесно, смилаемо, както сега е модерно, за 5 минути нещо да виждаш и всичко да ти е ясно, а постепенно да се развият тези герои. Кой е добрия, кой е лош? Те самите актьори казват, че не са запознати в самото началото. Дали са на страната на доброто или на злото. Както би трябвало да е. Всеки човек е по-скоро сив, не е нито черно-бял. Наистина прекрасен сериал, нищо, че не е завършен, за хората, които обичат да мислят и да търсят отговори и теми за себе си. Всичките 2% значи от човечеството. Супер е това. Но, за цялата ни аудитория в момента. Ами, по принцип времето ни свърши буквално една дума, ако искате за кабинет. Добре, кабинет. Няма какво да правим. Те са сложни тия сериали, наистина. Да. Кабинета в Curiosity, шкафа, секцията с чудатости на Гермо Дел Торо излезе сега. Да. В момента супер актуален. Това е третия сериал, за който трябваше да разгърнем. Просто ще кажем, че вътре има наистина много разнообразни и актьори, и режисьори, и сценаристи, и много се базира върху стара литература, т.е. имаш и Хауърд Лъвкрафт и други автори. Много разнообразен, и както ние обичаме много да казваме, продукциите на Валю, т.е. има изключително добра
постановка по отношение на бюджет и на изпипване на детайлите, така че да, много симпатично. Резултат е на лице. Да. Всеки епизод за себе си, не е нужно да инвестирате седмици. Да, това точно така, супер, наистина. Да. Благодаря от сърце. Ние продължаваме на кинотематика, както обещахме от днес. Филмът Брайтън 4 тръгва по кината с режисьора Леван Кагулашвили. Ще ни срещне Александра Гюзелева. Шани, заповядай. Дими, също и нашите зрители могат да се срещнат до вечера с Леван Кагулашвили тук в Дома на киното 19.30. Но първо е нашата среща заедно с него. Много се радвам, че сме заедно. Благодаря ви за това интервю. За разговора ще ни помага Мартин Петров. Нека да започнем разговора с това. Много фестивали, много номинации, много награди в Трайбека за международен филм, за сценарий. Вие сте и съсценарист на филма заедно с Борис Фрумин за най-добър актьор. Разкажете за екипа, който събрахте в този филм, който се събрахте в този филм. Добър ден. Добър ден. За мен е голямо удоволствие, че съм по Българска национална телевизия. Основният герой е непрофесионален актьор, двукратен олимпийски и петкратен световен шампион по свободна борба. И между другото, първата световна титла печели в София. Така че, когато разбра, че имаме български ко-продуцент и български екип, много се зарадва и затова го избрах, защото като спортист той се ражда тук. Той е легендарен спортист, но и много талантлив актьор и сме много щастливи, че го имаме като главен Леван герой. Леван Кагулашвили. Леван Кагулашвили. С Борис Фрумин имате няколко филма вече. You have several films with Boris Fromin. So Boris was my teacher. Борис беше преподавателят ни в филмовата академия. И след това, след като завърших, продължихме да работим заедно. Стана много естествено. Това беше едно приятелство, което започна като преподавател-студент и след това се превърна в съвместна работа. Останалите актьори? What about the other actors and the main roles? So we have number of actors. Имаме редица актьори, професионални и непрофесионални. That's how you usually work. Обикновено така работя, ползвам интересни лица, не е важно дали са професионални актьори или не. В този случай също направих така и имаме хора от 7 или 8 страни, защото е Ню Йорк, мултикултурен, мултинационален филм. Какъв е живота там в този квартал? Like there in this neighborhood. Никога не са били, нищо не знаят. Как ясно са? For our audience who've never been there. So Brighton is a very specific place. Брайтън е един много особен квартал, защото е като един остров на бившия Съветски съюз в Америка. Когато си там, имаш усещането, че не си точно в Америка, някъде по границите. За мен като режисьор това беше едно много интересно място, където да откривам истории. Това гранично съществуване ражда интересни истории. И филма разказва за Америка, но от една по-различна гледна точка, от брайтънската гледна точка. Затворени имигрантски общности, които продължават да живеят както са живели или поне поддържат иллюзията, че живеят както са живели в родината си. На много места е така. Да, миграцията е голяма тема като цяло. В този филм обаче ние се фокусирахме по-скоро върху отношенията между баща и син, тъй като миграцията позволи да имаме този фон
тази текстура е един кинематографски фон на историята. Не бих казал, че филма е основно или изцяло за мигранти. Това е, така да се каже, странично. Въпреки това да ви попитам, защото вие сте били и журналист също така в Грузия, а сега с събитията от 24 февруари насам, имам предвид войната в Украина, придобива ли друг смисъл този филм, друго усещане? Да и не. Може би, защото най-голямото емоционално въздействие на този филм, аз работих с украински продуцент в продължение на последните 10 години. Тя също копродуцира този филм заедно с българските копродуценти. И нейното приятелство и подкрепа бяха много важни за мен през цялата ми кариера. И когато останах свидетел на това колко дълбоко страда тя заради тази война, за мен беше много болезнено. За мен тази война през нея стана още по-близка. Но филма, за да отговоря на въпроса ви директно, е за всички националности. Ако политиката би ни оставила на мира, ние бихме могли да съжителстваме мирно, без значение откъде сме, да намерим общи теми и общи ценности. В Брайтън имаме пример за такова мирно съжителство на грузинци, руснаци, узбеки, казахи, американци. И филма е до някъде за това. Стефан Китанов ми каза, че подготвяте нов проект съвместен. Бихте ли казали няколко думи? Какъв ще бъде той? Каква е темата? Да, много съм късметлия и много се радвам, защото българската подкрепа в намиране на хора, които станаха наши духовни партньори. Стефан Китанов на първо място. Също имам чудесно приятелство с Мира Сталева, но Стефан беше пряко въвлечен в продукцията на филма, така че за мен това е много важно, защото филмовия свят, правенето на филми е много труден, понякога болезнен процес и да намериш истински другари е много важно. И имаме едно взаимно разбирателство и приятелство с Стефан и неговата подкрепа, българския екип. Просто това са едни чудесни хора. Бих казал също чудесен дизайнер на костюмите, звукари. И също много се радвам, че следващия ни проект също ще бъде съвместен. Това е една трагикомедия за любов и приятелство през 90-те години в една грузинска провинция. Грузия след войната, живота е безумен. Но в този безумен живот, който е пълен с престъпници, бедност, режим на тока, хората продължават да се влюбват, да седят заедно, да пият вино и да се надяват на един по-добър живот. На добър час на следващия проект съвместен. Ще го очакваме с нетърпение. От днес Брайтън 4 в покината в България. Къде до този момент вие разпространяват Брайтън 4?
Премиерата на филма беше в Съединените щати, ще тръгне в Франция много скоро, в Израел, скандинавските страни, Грузия, разбира се, вече тръгна и надявам се и в някои други страни. Искам много да благодаря на Българския филмов център за това, че подкрепи проекта. Това наистина е много важно за нас. Много ви благодаря и аз. С тези благодарности приключва нашата среща. Каним зрителите да гледат филма. Тази вечер могат да се срещнат с Леван Коглашвили тук в Дома на киното на 30-ти в Велико Търново. Благодаря ви много. Останете с предаването. Най-сетне стигаме до филма Рибена кост на Драгомир Шолев. Тръгва по кината този филм от 4 ноември. Драгомир Шолев е при нас. Добре дошъл. Добре, Заварев. Най-после стигаме и до киноразпространението на Рибена кост. Не че голяма част от така заинтересованите в киното вече имаха възможност да го видят. Това е факт. Да, така е. Да започнем от самия сюжет, разбира се. Сценария, който е свързан с нашата доста абсурдна действителност, но той е метафора за случващото се в света на първо място. Да. няма да разказвам сега сценария. Не. Но просто е готина идеята, защото с това мъртво тяло на делфина, който, нали, излиза на брега и дефиницията започва, нали, бюрократичния, какво се случило, как се случило, това риба ли е, не е ли риба, и наистина започва това безобразие, което днеска се случва още в живота на всички. Много хубаво каза. Всъщност, Рибена кост е малко иронично по заглавие, защото делфина не е риба. Да, не е. Всъщност и филма не е за делфин. Не е. В центъра на филма, всъщност, винаги съм си представил и така, за мен е било важно да бъде човек. Делфина е просто символ на човек. Обаче трудно е да говориш за човек, защото то е толкова абстрактно понятие. За кой човек, нали, става дума? Става дума за локалния човек, за човека родител, за човека, който го боли, човека, който страда, човека, който се изморил, иска промяна. И по някакъв начин съм се опитвал героите в този филм да бъдат есенция на настроенията, които влияят, които ни вълнуват в реалния живот, не в филмовата фикция. Затова, понеже е много сложно в един сюжет да се изчерпат всичките лица на човека, филма има 10 истории, 10 различни герои в центъра, 10 различни центъра, всъщност. Какво друго да кажа? До сега ти върви много добре. До сега много добре се представяш, не мога да те лъжа. 10 различни истории, точно така, 10 различни герои, обединени от общо място, да го наречем. Да, нали, това е важно. Едновременно 10 тотално различни истории, едновременно една и съща история се повтаря 10 пъти, защото във всички истории главното е човека срещу системата или срещу държавния апарат абсолютно кавкианския проблема, нали? Това е метафора до метафора върху метафората за... Много метафори има. Мисля, че и така е заснет от нашия общ приятел, господин Бороевич. Изключително... Метафорично е заснет. Точно така, не е с много, нали, подкрепящо, именно метафорично. Точно така, да. Това си е било част от концепцията, когато сме го работили този филм. И в крайна сметка целта е да направим една портрет на нашите съвременици, в който да покажем най-главното, че и да се опитаме да дадем отговор. Защо не сме доволни от всичко? Да. Нали? Всъщност, не знам, аз поне така го усещам. Той е разказ за това, защо не сме доволни от себе си. Ние не сме, бидейки недоволни от средата, ние всъщност се оказваме на първо място гневни на самите себе си. Точно така, нищо не ни се получава като хората. Тотално скъсана връзка
с заобикалящата ни среда. И всъщност сега не знам дали да издавам резолюцията на филма или да оставим на да всеки... Оставим. Да, няма да оставим, защото наистина човек трябва да гледа филма. Това е български филм, актуален, който тръгва по кината. В крайна сметка това е най-малкото... Аз го смятам за задължение на всеки един от нас да отиде и да си свери часовника с това какво се случва като процес, например, в българското кино. Mm-hmm. Едни ще му хареса, други, трети ще го развълнува, четвърти ще каже, ай, ми се махте от главата. Но това нещо трябва да се види и край на въпрос. Да кажем някои думи и за екипа ти. Все пак, защото редно да. Е да ги уважим. Значи имам честа в центъра на събитията да главната роля да се изпълнява от Диан Донков, който играе един, както той нарича главния герой, бивш човек. Yeah. Нали? Човек, който е съществувал по правилата на неписаните правила на системата, но в един момент се изморил и отказва да играе по правилата на това. Еми, въобще и на бюрокрацията, на обществото, на всичко. На цялото това нещо. И иска просто да с тялото си, с цялата си всъщност да спре. И какво се случва? Не успява. Не успява, защото човека е по-слаб от... Системата ни мачка всичките, нали? Общо взето това е положението и нашите мечти се сблъскват с нея. Да, но има решение. Има. Аз нищо не казвам. Разбира се, целият екип, тук играят наистина много хора. Повечето от тях са напълно непознати, да кажем. Да, събрани сме. Това е принцип на работа, който винаги ме вълнува през нещата, които до сега съм... Ти ще обичаш натурщици. Обичам да смесвам. Да. Обичам да смесвам професионалисти с натурщици, защото там някъде по средата, между взаимоотношенията, между едните, които са прекалено обиграни и прекалено контролирани, да. И онези, които изобщо не знаят какво е снимачна площадка, не знаят на къде да гледат, не знаят къде е светлината. Нали? И там някъде между тях, като ги комбинираш, се получава нещо много интересно и така изглежда живо. Комбинацията между тези две групи, според мен, е много любопитна. Да, ти вече... Кой пореден? Трети стана поред? Ами, трети филм, да. Трети филм някакси изпазваш една линия, mm-hmm, на изследването на човека именно в тази му безпомощност да се оправи със средата. Аз сега го казвам, може не съм прав, но това е моето наблюдение. Ами, благодаря ти за това. Не, аз на кого да ми благодариш, то това е... Просто си има една линия, която върви, която... Просто това ме вълнува. Да. Те неща ме вълнуват и то несъзнателно стават... център на събитията в филмите, които до сега съм правил поне. Какво ще се предстои, не знаем. Ами не знаем, но работиш ли по друг проект, разбира се. Това е... Имам нов сценарий, да, който почти спечели субсидия. Почти спечели е много хубаво. Почти да, защото спечелихме, но тя сега е блокирана отново. Да, знам, този случай, много красив случай. И аз съм много. Да. И аз съм един там от... От блокираните. Значи, четири пъти съм печелил и четирите пъти съм бил блокиран. Прекрасен е този принцип на съществуване на българското кино. Ние няма да влизаме в негативизма, защото е време за премиера, Рибена кост, да, по кината. Да заповядат хора. Сега най-важното нещо. Айде. Искам да те поканя тебе на VIP премиера, която е на втори. Нямам поканата, но ще ти бъде доставена. Аз ще си дойда и без покана, не се безпокоя. Заповядай. И иначе филмът тръгва на 4 ноември по всички кина. Така, и още нещо трябва да кажа. Да. Предпланираме хибридно разпространение за хората от чужбина, за българите от чужбина. Ще имат възможност да го гледат в един следващ етап в онлайн платформа, която е gledaj.bg. Да, позната платформа, разбира се. Тоест, помислили сме и за тях. Добре, всичко това ще бъде разказано, всичко ще бъде ясно. Надявам се, да. Другата седмица тръгва по кината на Добър час от сърце, да има, как се казва, интересни разговори с хора, които по някакъв начин са докоснати от филма. Това смятам за най-важното. Дай Боже, благодаря ти. Благодаря и аз на Драгомир Шолев с новия му филм Рибена кост. От другата седмица не пропускайте в кината. А ние по пътя на Първа Софийска железна дивизия тръгваме към Букурещ, където предстои
гала-концертът «Заедно в Европа». Какъв е поводът, който събира румънски и български оперни певци на една сцена, ще научим от Калчо Петков. Калчо, заповядайте, във вас е оръжието на следващата тема. Здравейте, господин Стоянович. Ние сме въоръжени само с микрофон, защото сме в тази културна институция, фоайето на Букурешката опера. Само камерата се разходи малко, за да видите колко красиво и колко добре изглежда това фоае. Както вие казахте, до вечера тук ще има концерт, който е посветен на 30 години от подписването на договора за приятелство, сътрудничество и взаимопомощ между България и Румъния и 15 години от влизането на двете страни в Европейския съюз. Но повече подробности ще получим, разбира се, от моите гости. Вижте само, господин Стоянов, как сме ги наредили. Госпожа Желещева Сопрано, господин Кручиев артистичен директор и Анна Мария също Сопрано. Е, така сме ги наредили един до един, но първо ще дадем думата на господин Кручиев. Здравейте, майстро, вие сте артистичен директор на Букурешката опера. Артистичен менеджер. Нищо сега, по-нашему директор, по-румънски менеджер. Какво ще видим до вечера? До вечера в залата, голямата зала на Букурешка опера, имаме един голям гала концерт, в който ще участват румънските солисти от националната опера и сме поканили също така нашите солисти от България. Йоана Желещева Сопрано, младата Ани Спатарис, която тази година се дипломира в Букурешката консерватория, един от най-младите тенори на България, 22 години само, Кристиан Христов, той също ще пее. Басът Евгений Станимиров от Варненска опера, той също ще се пее, а целият концерт ще бъде дирижиран от майстро Йордан Камжалов. Йоана, това първо излизане ли ви на международна сцена? Не, разбира се. Но за първи път ще се състезавате с румънци? За първи състезаваме, да, благодаря за това уточнение. Всичко е на много приятелска основа, разбира се. Състезанието винаги съществува, но аз за първи път ще пея в Букурешт. Всъщност това е една прекрасна сграда и сме много благодарни, че имаме тая възможност. Какво ще изпълним? Силата на съдбата, ария на Леонора, дует с тенорът, за който стана дума, изключително приятно и освежаващо, от Баос Маски и Un bel di vedere, мадам Батърфлей. И Анна Мария. Анна Мария е завършила оперно пеене, господин Стоянович, тук в Букурещ. Сега, как да кажа, младата надежда на българската опера, на румънската опера, как да ви представя? Може и на двете опери. Българска млада надежда. Вълнувате ли с това? Първа изява ли ви на тази сцена, тук голяма сцена? На тази сцена, да, това ми е първа изява, иначе съм пяла в Националното радио Букурещ. И? Страхотно е, чувствам се, вълнувам се много. За мен е голяма чест и удоволствие да представя България на този страхотен концерт. Вълнението е голямо. До вечера какво ще чуем от вас? Ще спомня две много красиви арии от Джузепе Верди. Едната е Тачерано Теплачида из операта Трубадур и другата е Туке Леванита из операта Дон Карлос. Къде е по-лесно да пробие човек, в Румъния или в България? Вие така се борите и на двете места. Ами и в двете държави е по-лесно. Много съм благодарна на посолството, че организира този концерт и също така на Букурешката опера, че ни дава възможност да пеем на тази страхотна сцена. Майстор Кирчия, вие сте известен и като менеджер. Всички казват, бе, хубаво е в България, хубаво е в Румъния, но всички гледат Ла Скала. Така е. Знаете ли, това приятелство не е само 30 години. Много отдавна е. Много отдавна двете държави имат приятелски отношения. Аз бях много малък, когато влизах в Русенска опера и там имаше една табела, на която пише Сътряска, приятения, Румъно-България. В Русенска опера имаше оперна студия, която се водеше от един от най-големите им баритони, Октав и Нигареско. Постоянно идваха най-големите солисти. Помня дебюта на Николая Херле в Севилския Бръснар. Русенските меломани и сега говорят за постановките на Йон Ранзеско, този невероятен голям режисьор, който е направил в Русе Отело, Аида, Кармен. Бяха невероятни спектакли. Невероятни солисти идваха и много се надявам тая традиция да бъде продължена. Йоана, вие сте в Бургаската опера. Къде можем да ви гледаме там? Ами, всяко лято на Летния театър имаме страхотни спектакли. Отскоро правим и един фестивал на Бегликтаж, който с доста голям успех се увенча и това е
прекрасно, защото летните сцени до морето винаги са вдъхновени. А тук само в фойето на тази опера виждаме съвместна изложба между Българската телеграфна агенция и Румънската телеграфна агенция АЖ Прес. Тя до вечера ще бъде официално открита от изпълнителни директори на генералните директори на двете агенции. Но ние сме тук все пак да си говорим за опера. Ана, на къде? На световните сцени. Мечтата къде е? Мечтата ми е да пея на световни сцени и да представям България. Това е моята мечта, това са моите планове и амбиции за в бъдеще. Ами да пожелаем успех до вечера на концерта, да пожелаем успех господин Стоянович и Нана и да я видим на световните сцени, макар че България и Румъния също са световни сцени. Да, благодаря много. Господин Стоянович? Господин Петков, прекланям глава пред вашите усилия, а ние продължаваме напред в предаването тази вечер от 19 часа в книжния център Гринвич. Ще бъде представянето на книгата «Всички последни неща» на Валентин Калинов. За мен това е литературен опит. Няма да скрия, че макар да съм написал известно количество страници, известно количество мастило да се е отляло в моята мисъл, държа на тази книга и смятам, че тя е нещо, което ме представя в по-пълен смисъл. Тя е нещо, което ми е коствало екзистенциален опит, опит в мисленето и в писането ми и опит, който ми е струвал нещо, разбира се, както всяко писане, защото всяко писане струва нещо на автора си, според мен то обаче струва нещо и на читателя си. Истината е, че аз не знам нито кои са последните неща, нито кои са първите неща, нито кои те биха били. Онова, което ме е водило, в интерес на истината е известна ирония, известна игра с последните неща, известна игра с претенцията на философския дискурс да артикулира истини от последна инстанция. Всъщност, онова, което ще намери читателя, надявам се, това е голямата ми надежда, е свързана с един смях, свързана е с едно освобождаване, което обаче е особено освобождаване. То се позиционира на границата на комедията и трагедията, на сериозното и на несериозното, на границата между смъртта и между ежедневието. Това е един особен опит, който е опит за любовта, опит за сексуалността, опит за смъртта, за призраците на мъртвите около нас, опит за живота, взет в някакви много битови негови предели, които обаче по определен начин ни подчиняват и ни вкарват в своето русло, така че ние не можем да се откопчим от тях. Когато мои приятели чуха, че аз пиша книга и някои от тях, които я прочетоха на ръкопис, казаха: абе, много странно, но тази книга се чете много леко. Тя не е философска, тя не е... В смисъл, тя, разбира се, борави с определен философски бекграунд, опира се на него, но тя не е философска книга, тя стои литературно и художествено. В този смисъл за мен би било наистина комплимент, ако мога да кажа, че читателя се води по написаното, то го поема в себе си, завърта го в своите меандри и го понася на някъде. Разбира се, давайки му и свободата, той да се отклони от този път и да поеме по свой собствен път. Не знам дали това е книга за образовани хора, ми се струва нелепо да го кажа. Не знам дали е и книга за необразовани хора. Предполагам, че трябва да можеш да четеш, за да прочетеш моята книга. Но важното за мен е онова, което ще се почувства. Важното за мен е този смях и това освобождаване, което може да те накара малко да трансцендираш, ако ще, и понятието си за литература. Защото е факт, че книгата е монолитно написана, в нея отделните пасажи са отделните глави, в нея няма пряка реч, няма нов ред, използват се малко на брой препинателни знаци, т.е. точки и запетаи, но все пак ги има. И в този смисъл тя изисква нещо, но се надявам, че си и отплаща, разбира се. Както разбрахме още в началото на предаването, днес, 28 октомври, е световен ден на анимацията и отново представям нашата последна, но не по важност тема, заедно с Весел Данчев и доктор Пенчо Кунчев, да. Легенда на българската анимация. Добре дошли. Добре. Така, да започнем от деня на анимацията, за да го пренесем вече и на Софийска почва, да. Защото нали, имаме си събитие свързано с тази работа. Весел. Вече 20-та година се празнува този ден на международен или световен ден на анимацията.
И идеята му е пак за споделяне на изкуството на анимацията, за споделяне на това творчество, общо взето в целия свят. Измислене от международната организация АСИФА и вече господин Пенчо Кунчев може да разкаже повече като нейн представител. Ами, идеята за този празник е дадена от португалският аниматор и режисьор Аби Фежо. И след това френският клон на СИФА, така речената АФКА, подема тази инициатива и тя прави първото издание на този празник и след това вече следва през годините да се до ден днешен. Като тази година честваме 130 години от първата прожекция на Емил Рейно, 1892 година. Върха, да. А там е един много романтичен момент в тази история, тъй като той прави едно такова усъвършенстване на праксиноскопите през това време. Това са такива едни оптични играчки и създава един огромен такъв комплекс от 12 огледала и едни такива движещи се кръгове с платняни ленти, върху които имало около 500 такива плаки. И фактически той с този сложен уред става първият човек, който рисува директно върху филмовата лента. Защото тези платняни ленти са де-факто родителя на съвременната кинолента, или вече бивша кинолента, но като между всяка картинка има по една дупка, в която се е забивал едно от зъбците на едно зъбчато колело и фактически той става и прародителя на перфорацията на филмовата лента. Да, а с това своя пък начинание става първият човек, който прави първата прожекция публична на движещи се изображения. Колко аз обожавам тези ранни истории, да, въобще да. На пионерите на киното, да. Не случайно всички, нали, киното като единственото изкуство, да. Което може да бъде проследено буквално от самото му начало, да проследиш точно как е създадено, за разлика от всичко останало. И той е подписал договор с музея Гревен, където се състояло това събитие, и те са му казали, че всяка година трябва да прави нови такива шоу. Прожекции. Но само там, никъде другаде във Франция, само при тях трябва да бъде. И при цялото му съществуване са минали около 500 000 зрители през да видят това шоу. И тъжното е, че през 1895, когато идва кинематографа на Люмиер, хората отиват да гледат там идващия влак, градинаря с Маркуча и това. И публиката му намалява и 1900 представа да съществува неговото шоу. Отчаян насича с брадва две от устройствата си, а третото, няколко дена преди да дойде Леон Гомон, искал да го купи, да го остави в музея на изкуствата и занаятите, той го насича с брадва и Гомон идва, няма нищо. Преди това изхвърлил всичките тези ленти в сена и останали по чудо две, бедния Пиеро и около една кабина. Умира в забвение в някаква болница в Иври-Сюрсен и на табелката пишел човек без професия. Ах, каква история! Аз направо съм възхитен, защото ужасно напомня на съдбата на Мелиес. Да. Под някаква форма също забравен, с унищожено творчество, някакси цяла ера, епоха в киното, който също има и много отношение към визуалната част. И към анимацията. И тук най-интересно е, че анимацията фактически, ако го вземем него за правител на нещо, възниква 3 години преди появата на кинематографа на Люмиер. Това е уникалното. Уникално, наистина уникално. Тя е анимацията, бабата на киното. Еми да, родителя на точно киното. Така. И те върват абсолютно успоредно. Как анимацията е кино, няма какво да... Да, но това е... измислянето на самия кино процес, хрумката, всъщност това е, което ние ползваме и до ден днешен за създаване на анимираните изображения. Точно така. И в крайна сметка това е едно изкуство с изключително значение въобще за... Според мен за човечеството допринесло изключително много за неговата визуална и всякаква култура, а вече и постиженията и на местна почва са, нали, нещо, което също би могло да ни събере. Да. Федерико Фелини има една интересна мисъл, но той е казал изобщо за киното, че киното е единственото средство, с което човек може да се сравновава с Бог. Но аз мисля, това повече би се отнесло за анимацията, тъй като анимацията... Ти създаваш всичко това. Всичко създаваш, точно така. И героите и това. Така, точно така. И какъв епохален труд е това. Да. За хора, които не са виждали за какво става дума, само на тях това е един огромен, много често напълно неблагодарен труд.
в който едни хора просто сизифовски се хвърлят. Това ние виждаме вече откъси от филмчетата, да, които ще бъдат представени весела, да разкажем и за това. Ами тази вечер от 5:30 в кино Одеон ще празнуваме Международния ден на анимацията. С свободен вход. Да, със свободен. С две събития. Едното е прожекция на 12 късометражни анимационни филми, съвсем нови, които са селектирани от Международния фестивал в Штутгарт. Тоест, много от тях не са за първи път, че могат да се гледат у нас. И то на голям екран, което е... Супер. Да, което е страхотно. А другото събитие, което имаме тази вечер, е една така мини наградна церемония, която е завършека на една инициатива, която инициирахме в началото на октомври, и тя е свързана отново с така с стремежа нашето българско анимационно кино да придобие по-голяма видимост. Направихме серия от професионални събития, които са насочени към нашата професионална анимационна общност. 6 проекта бяха селектирани и френският продуцент Оливие Катрин дойде да работи с екипите на проектите, за да могат те да бъдат представени на едно по-високо ниво. Имаше така хубавата българска дума пичинг или представяне на проекти. И наградите, които ще връча тази вечер, са също много интересни, защото всъщност това събитие, тази инициатива се организира в партньорство с Международния фестивал в Анеси. Една от наградите е посещение на фестивала следващата година и другата награда е участие в още една така голяма европейска инициатива CE Animation, която е за Централна и Източна Европа. Ами, това са прекрасни неща, между другото, Усин Кунчев. То направо... Да. Наистина тази кауза, зад която весело и не само, голяма част от общността участва за видимост на анимацията, толкова ми липсва, наистина. На мен предполагам, че има много такива хора, на които им липсва видимостта именно на анимацията. Наистина, аз ясно, че съм израснал с анимация и съм дебнал и съм ходил и в дома на киното, прегледите на анимацията, то беше нещо впечатляващо за мене. Още къде те и ги няма тия. В миналото в кино Славейков някакъв имаше специални програми с българска анимация и тогава ученици от художествената гимназия бягаха от час, за да отидат да ги гледат и после ги обсъждаха. Страхотни. Страхотно е. Еми малко по-трудно е в днешно... Малко. В днешно време и тази трудност не идва според мен от липсата на интерес, но трябва да има едно постоянно представяне на анимация, съответно за да има интерес, нали? Няма как. И малко е затворен кръга. Защо не се правят такива прожекции? Защото са доста трудно да се трудно е да се организират, тъй като всеки филм е с различно времетраене. Всеки филм има различен екип от автори. Трябва, нали, трябва да имаме някаква... И въпросът с авторските права. Авторските права, да. И какъв е толкова въпрос? Авторските права има във всяко едно произведение. Точно така, да. Те се разрешават какво. Има някакъв нов закон или знам какво е. Филм автор трябва да даде разрешението за някой филм да бъде прожектиран. Като там трябва да се иска съгласието на сценаристите, на наследниците, на художниците, на сценария. И това става адски тежка и тромава задача. И прави се, прави се. Всичко трябва да е уредено и да няма недоволни сърдити. Разбира се, че така се прави. Но също един друг казус, който в Международния ден на анимацията именно днес можем да споменем и ролята на другите медии в разпространение на анимацията, например телевизията. Точно така. Телевизията не излъчва анимация, нали? Нека да си го кажем. Да. И това е... Не знам дали някой мисли по това въпрос. А преди 2-3 години, като че ли този вторият програма на телевизията излъчваше от време на време български филми, но не знам сега дали това... Не, български филми се излъчват... Анимационни стават за анимация. Аз лично за филмите на Компот Колектив, с които, над които имам права и мога да предложа, точно с БНТ съм ги предоставяла и са се излъчвали. Единствената ми молба беше просто да ги обявяват в програмата, защото обикновено филмите са кратки. Да. И с много различно съдържание. Те не са детски. Нали? Повечето от анимационните филми, артистичните анимационни филми не са насочени към детска аудитория. Но това трябва да се случва повече. Специално и сега, когато имаме възможност и Национален филмов център финансира и производство на анимационни сериали,
Абсолютно телевизиите точно, трябва, защото сериал, който не се излъчва по телевизията... Малко е безумно. Да, няма никакъв смисъл да го правим и да го държим някъде по хард дискове. Например, тази програма Арте, френската, преди известно години имаше едно... Всеки вторник имаше някакъв късометражна програма, късно вечерта, и там се представяха и анимационни филми, имаше разговори с авторите, така. Да. Така че не знам какво пречи и тук. Ай да не е всяка седмица, но може Арте са, месеца да Арте са много пречи, замесени да. В анимацията да, да. И те влизат... Те си като продуценти. Те като продуцент влизат... Точно така и въобще те презентират именно, защото късометражното кино... Никъде, не да. Само анимацията. Точно така. Никъде не може да остава в небитието. По фестивали. Е, стига, не може само по фестивали. Но това нали? Е. Това е една и съща публика, която не е редно. Някакси. Да, трябва да се види от широката точно публика. Така. И много се надявам. То, наистина, това са процеси. Да. Огромното, всъщност, най-големите успехи въобще на българското кино и едни от най-големите успехи българската култура са свързани с анимацията ни. Не знам така как е. Някой не го мисли 60-те, това нещо. 60-70 години се говори за българска анимационна школа. Ми, тогава колекцията в Мамая, прочутата от български анимационни филми, където именно тогава става утвърждаването на тая българска анимационна школа. Ми, разбира се, там да не почнем да изброявам какви имена са, нали, това са... Като почнем с доайена професор Иван Веселинов. Разбира се, Иван Веселинов. Да. Тачо Доковтото, Топозано, Боже, Мари Кулев. Да. Не ги знаят вече. Слава Бакалов и... Да. Просто... Вероятно. Николай Тодоров. Страшни са, това да го неизброимо. Да. И празник. Но, както се казва, да сме живи и здрави. Дали? До вечера в тази програма ще видим, между другото, наградение с голямата награда в Штутгарт, Звяр. Да. Което хичне... Това е един от най-богатите фестивали и той се е прибрал 15 000 евро. Авторът на прибрал, получила Чили. Като награда. Да. Прибрал е хубаво, това е така. И ще има още два филма, които са получили специалната награда на журито. Един е Хистерезис от Германия и втория е този канибалистки Пържолата на Спела Чадеш. Да, аз много го харесвам. Прекрасно. Той по-скоро, той има такъв елемент, но по-скоро много така завуалирано разисква темата за домашното насилие, което е в този случай е психологическо. Това е... Аз отрите ми изцяло, но няма значение. Еми, това е. Вижте, кога аз ви желая от сърце честит празник. Каним нашите зрители днес 5:30 да видят наистина хубава анимация, съвременните течения. Уникална въобще, възможност. Уникална възможност. Защото тия тип Cartoon Network вече тотално ни побъркаха и някакси да, анимацията е за възрастни и разказва ужасно, ужасно важни неща с по един много алегоричен и прекрасен начин. Да, много сериозни теми. Ще видят, че не само картон и манга, това, но именно друго, друго кино. Съвсем което е с... друго, истинско, дълбоко кино. Благодаря от сърце. Благодаря час. Много. Поканата. Това беше от нас за днес и тази седмица. Ще се видим живот и здраве в понеделника.